Ако искам да приема доставената ми поръчка, това може да повлече след себе си цяла поредица от промени. Преместване, ново жилище, разходи, усилия, напускане на приятели и семейство, а аз съм твърде привлечен към това, с което съм свикнал. Тогава, може би, си поръчвам нова работа с удоволствие да е в същия град или същата фирма. Това обаче не е най-доброто за мен, защото най-добрата работа или най-добрият партньор за мен може да са някъде другаде. Аз, Манфред, това е авторът на книгата, бях в подобна ситуация, когато се премествах да живея от Кьолн в Мюнхен. След като се запознах с Бербел, установих, че нейните качества много добре съответстват на списъка на поръчаната ми. Бях си я поръчал по списък, включвайки различни точки. За съжаление обаче, бях забравил да поръчам моля, ако обичате, бъдещата ми партньорка да живее в Кьолн, родният ми град. Тя живееше в Мюнхен. Добре, тогава наложи се да свикна редовно да пътувам до Мюнхен и обратно. По-късно, когато се преместих в Мюнхен, ми беше още по-трудно да свикна. Наложи се да се понеса точно тези последствия, които не исках. Нова работа, ново жилище, ново обкръжение, нови приятели. Всичко беше ново. Ако не бях го правил, това щеше да е ярък пример за отказ да се приеме доставената поръчка. Щеше да е жалко, нали? Ето феномен с широко разпространен след хората, които искат да поръчат да се съберат с хора, които имат да се съберат отново с бившия си партньор. Те отново фиксират избора си и така правят невъзможно